Здравейте, аз съм доктор инженер Теодор Тодоров, управител на фирма Реновирай. Днес отново се намираме на една сграда с значителни движения на фундаментите. Самата конструкция е строена 70-те години, панелна с монолитни стоманобетонни елементи. Както ще видите малко по-късно от кадрите, въпросните движения предизвикват съществени дефекти, основно между панелите на сградата. Връзките са им опасно нарушени. Дори етажната площадка, на която се намираме в момента, ще видите, че се отделила от вертикалните носещи елементи с около сантиметър и половина. Това предполага, че сградата дори към момента е опасна за експлоатиране, без да има и екстремни натоварвания, като земетръс. До момента е изпълнено геоложко проучване, доста подробно. На 3 места до сградата са направени сондажи на около 6 метра и няколко ръчни пенетрации в самия сутерен за определяне на плътността на почвата. Нашата работа на този етап се състои да направим 10 пробни инжекционни точки в сутерена на сградата. Целта е да подобрим значително на това място почвените характеристики, като отново ще дойде геолог и отново ще направи ръчни пенетрации, за да сравни ефекта от циментацията на почвата, дали е достатъчен и дали съответства на това, което е предвидено в проекта. След като той провери, ще настроим малко по-добре техниката си и ще продължим с останалите 120 инжекционни точки. След инжектирането на първите пробни 10 и допълнителните 120 инжекционни точки, ще поставим на всички пукнатини на сградата гипсови маркери. Целта е да проследим дали има остатъчни движения на сградата. Самият проект за укрепване на земната основа предвижда значително по-голям брой инжекционни точки, но ние се надяваме с тези 130, може би, разбира се, няколко допълващи, изцяло да стабилизираме фундаментите на сградата. За сега имаме добри индикации от първите 10, които сме направили, че ще успеем да го постигнем. След като направим един мониторинг някъде около половина година на сградата, за да се убедим, че няма допълнителни движения в основите, ще се премине към същинското укрепване вече на горната конструкция. Връзките, както вече споменах, между панелите са силно нарушени и не е невъзможно отделяне на фасадни панели. Като това укрепване, знам със сигурност, че няма да стане с пяна и ще е дълъг процес, който ще включи обследване, сериозно проектиране, съгласуване с община, т.е. по тази сграда има още доста работа. Моя апел към хората, които гледат това видео и живеят в такива многоетажни сгради, е най-вече да проверят периодично канализацията на сградата. Това е, може би, най-важният фактор. Друг основен фактор са настилките около сградите. При всеки случай те трябва да са в максимално добро състояние, да няма наклони, които да отвеждат водата към челната фасада, респективно към фундаментите на сградата. Също така, ако има несменени щрангове на напорните връзки, които са студена вода, топла вода, парно, също ако може да се инициират подмени, ако те са стари. Големи дървета също не трябва да има до сградите, като тук това съм написал и в доста статии. Големите дървета не трябва да се изрязват изцяло, те трябва да се кастрят, за да може тяхната коренова система да не изгнива след като са бъдат отсечени, да освобождава още допълнително пространство в основите. За съжаление, тази конкретна сграда има всички тези компоненти, които не би следвало да ги има, тя ги има наведнъж. Плюс лоша геоложка среда, липса на всякаква поддръжка на
канализацията и сумирането на въпросните предпоставки довежда до това, което вие сте свидетели, една изключително компрометирана и опасна сграда, за съжаление.